Нали? Има ли някой сравнява този път с Румъния? Мисля, че в Румъния няма нищо общо с тука. Има емоция, адреналин, къде да видиш имаш този адреналин? Беше весело, има и забавно моменти, да ви това стига толкова. Той това тук по-рано е тръгнал. Какво да направили обаче? Ти Валях ли чакаш да пратят? Със всеки ден ще е по-лошо тук, докато ни изсъхне на цяло, ще става по-лошо и по-лошо. Дълбаят. Тук септе сега го минавам с това по него. Само кал, сняг, лед, надърпане. И сега за първи път все едно през езеро караше. Пати циганията, би му майката. Пъти е батушко. Да му се видя края, измъркахме се живи и здрави. Не, те са при тебе болчетата. Аз ти ги дадох през прозореца. Две бяха, не е само едно. Такива пари къде ще стигнем? Утре в града ще отидем до банката и с страховки да направим. Искам и вече ходим. Няма смисъл, по-добре да хванем едно такси, взима ти 1500 тангета. Карай до базари, до банка, за страховки няма проблем. Продължително ли всички да присъстваме на застраховките? Не. Ме правят, ама там са нещастници. Хем по-скъпо си се взима, ама по-добре при Жана да отидем. Там къде всички правят. Това не е така, трябва да ходим до банката. Той Георги няма тангети. Ние нямаме тингети. Аз имам 10 000. Проверявам, ама нямам, имам такива беларуски пари. 7 и няколко хиляди, близо 8 хиляди. Една кутия за една кутия цигари, ама това ти казах, че е много. Няма ли да... Изпреварвайте ги тея, чисто е. И двамата имаме там, няма никой.